Здравейте, съм Шопърт и продължаваме с поредицата на Имам си ферма. Както ви обещах, посадила съм си морковчета, мангрански, всички други зеленчуци. Аз ги взех. Имам още повече вилиджери. Добре, тук да се остава ненужните неща, ще убих малко животни. Те се бяха размножили. Добре, яйчицата. Тук си складирам всичко, което съм събрал от градината си или другаде, или материали някакви. Но, оставим си всичко. Сега с кой ми търгувам? Аз беря. Какво да винджер? От оня го предлагаше за 6 трейд. What? Woody винджери. Сканиране с белата пастилка. Те ми можете ли да стоят 11 кожи? Само да видя къде са ми кожите. Това са никакви кожи. Имам 3. С 4 може да се направят. Аз съм уморен, така че не ми трябват никакви панталончета. Добре. Не забравяйте, че всички епизоди може да играете отдолу и да ме крибваме до плейлистите. Както кажа в следния епизод, ще направя нещо с онзи и дърт. Морковчетата ми. Айде да си легаме, защото не знам какво друго правя. Знам, че от отдавна не съм снимала Майнкрафт и сега като почнах ви е много интересно. Чести ден на детето. Забравих. Бяла престилка. Белата престилка. Те този черната престилка да го провериме. Това не е добре. Те трябва да проверим. Трейд. Това оня. Кажа, аз имам вече даймата енчантната кирка.
Преди това 11 ми. Ще убия една кравичка, двечки. Къде ме е енчаната да дадем кирка? Тук ли? Да, ето тук. Нищо да се хабиме. Меча да си вземе. Да ви кажа, скоро може би нека до над 10-ти епизод може да си слагаме птици и някои други животни. Ей, това е яйце. Ма не ми се вижда. Ти какво се попадна тук? Не, пука, влизам при кравите. Ще убия една-две крави и съм събрал 11. Не да бегате. Не. Те не могат да избегат, като съм малуни. Ей, бегате, бе. Ще убиете тази, че се опита да избега. Добре. Колко вече имам? 7 кожа. Ами, тят ми още. Още една тръна. Ма люби от прасетата, че и те ми дадат кожа. Клипа ми вече стана 7 минути и нещо отдавна съм правил такъв клип от това на кръстопъта. Побойник на кръстопът. Мисля, че прасета трябва да ми дадат кожа, ама не съм прав. Ей, една кожичка ми трябва, бе. Еми, какво да се прави на друг начин? Просто ще взема това яйце. Кажа, че вече в 20 епизод ще се пусна на чудовища или на 15, я не знам. Да, на 15 ще се пусна на чудовища. Казвам ви тази информация, да сте подготвени. Това, ако не ми е дал кожа, ще го прибия. Убих си крава за нищо. Съжалявам. Една крава ми остана заради тази криза. What? Добре. 8 минути вече продължава този клип. След малко ще го спирам. Само да видам как като... ви казахме в миналия клип, като вземете нещо от един селин, той ви дава още една нова оферта. Бейте, бе! Къде е оният бят пестекахо? Трейд. Вече става 10 минути, така че тук ще приключвам този клип. Бурчак с мен в следващия клип.